Здравейте, пичове! Това е следващия епизод на Тропик TV BG. Не, шегувам се. Това е следващия епизод на Тропик TV BG и именно ще играем Happy Wheels 6 или 5 част, ако не се лъжа. Мисля, че 6 и сега ще играем Don't Move. Мисля, че ще е забавно. Нямам представа с кой да играм. Окей, няма да мърдам. Добре, просто да видим това. Това ще е интересно. Окей, това ли трябваше да стане? Окей. Честно ли? Защо се на мен се пада това? Защо? Ето го им пътва. Това ще е забавно. Окей. Туре. Да бе, да. Не. Мина. Да, разбира се. Честно ли? О. Тя се ебават с мен. Това ще е интересно. Окей, малко гнусно. Добре. Не знам защо лаги. The fuck? Вау. Това си беше тисъм. Много интересно. Добре. Брат. Това не може да се случва. Окей. Това беше пък най-тъпото от това. Чаем то дебелак, дали ще е интересно. А бомбата изобщо не го подмести, разбираш ли? Ей, чай малко, чайма. Що са тъпоти, бе? Що са тъпоти, бе, майля? Чай да го видим това. Добре. Много филми гледате, бе, майна, много филми, бе. Що гледате толкова филми, бе? Тук трябва малко помощ. Така. Окей. И тук ще трябва помощ.
То дет се вика Don't Move. Разбираш ли Don't Move? Това е доста тъпо направено. Защо? Защо се на мен се пада такива тъпоти, бе? Защо? Добре. Тук не се иска помощ. Окей. Как се размият ръцете, бъдете бебито. Твърде много гледаш матрицата, брат ми. И как му ми... Добре, топчето му мина през врата. Как седи като Юсейн Болт. Don't move that. Я да го имам. Само да не ми излезе тук Хълк на мъжде. Добре, началото е много добро. Това сърцето ли? Това сърцето ли, мадафака? Не. Айде, какво трябва да случи? Умно. Много умно. Това направо ми е чудесно. Don't move. Добре, няма да мърдам. Дано това е интересно, защото ми писам да гледам всякакви глупости. Така, продължаваме. Така, сложна схема от някакви прости. Окей. Вау. Това бък ли трябва да е или от самото такова? Забавно. Окей. Почва да ме нервира. Остави. Това беше последното. Абонирайте се към мен и ще снимам още клипове на Happy Wheels. Мисля да ги направя 10 и в миналите епизоди го казвам. След това може да снимам... Нямам да представя, може да снимам GTA по рейца, но едва ли. Защото вече всички снимат такива и може да снимам Омегал, може да снимам и Сергия Симулатор. Team Fortress, motherfuck. Ще си може да снимам наистина Омегал. Така че абонат. Абонирайте се към мен и бъдете по-чести към Tropic TV BG. До следващия път. Следващия епизод, т.е.